Здравейте, това е, знам какво направим миналата седмица. Ние дойдохме да видим защо в тази градинка, вместо да спортуват, да седат, да си говорят, всичко живо пие бира и вино. И на нас това ни се струва страшно възмутително. Ама не знам, прави ли сме, не сме ли. Почвам да се съмнявам. Да кажем къде се намираме. Това е центъра на София, градинката пред Народния театър. Денят е четвъртък, 6:30 вечерта. Ние идваме често тук с нашето дете и забелязахме, че ако преди имаше майки, кучета и пенсионери, сега преобладава една нова група на хора, деца, пиещи бира. Поканили сме Ангел Джамбаски, общински съветник от ВМРО, който малко по-встрани се отдаде на политическа дейност с едни пиещи бира. Да. Преди 2 години той беше вносител на една наредба, която имаше за цел да забрани пиенето по парковете. От наша гледна точка адски правилно. В смисъл, ние подкрепяме. Не знаехме кой е внесел, нали, търсихме в интернет да видим, видяхме, че той е внесел. Обаче само я е внесъл, после съда му я е изнесъл. Може би за протокола да кажем, че ние не сме трезвеници, абсолютно пием... Да бе, не сме трезвеници, ама малко... В умерени количества и... Не знам, сега тук прилича тази градинка на скара бира, ми се вижда малко в повече. Казахме защо сме те поканили, да. А именно заради една наредба, която се не случи. Тя се случи, но беше ужавана и падна. Да. А беше ужавана и падна, защото общината не е защити. Тази наредба, която беше в София миналия мандат, не беше променена от 68-9 година. Аз между другото получих като подарък за рождения си ден копия от тази наредба, вероятно открадната от някой вход в центъра. 68-9 е социалистическа наредба, нали? Да, не беше променена тогава, не се не беше променена. Зарядка вечер, 10 часа лягане. Да се мете в повечкива работа. Между другото полезно. Сигурно, не знам дали социалистически, но полезно. И не беше променена. И тогава мандата 2007 и 2008, 2011 този мандат, но към 2009 решихме да пишем нова наредба, защото тази беше много морално остаряла. И тогава разговора беше за много неща, които пречат. Примерно, че има кръчми, които работят в жилищни сгради след 23 часа. Има абсолютно свободно употреба на алкохол на обществени места. Не само бирата, за която ще говорим след малко, но всякакво алкохол, то няма пречка. Ма толкова бира, вино пиеха е там. Вино пиеха там, млади момчета, да, на 17 години, както чухте, напълно непълнолетни. Те не може да ги разбереш много това време, но този според мен беше момче. Макар че не бих се наел да проверявам. Украден с 5 жени, които пиеха розетествах. Да, с 5 примерно жени. Да, направихме този разговор, питахме ги тези хора, експерти и фонове, и направихме наредба, която забраняваше консумацията на алкохол на обществени места. Така. Това ни се стори разумно, защото дава лош пример. И защото би възпрепятствало забраната за това нещо пиенето до училищата, което за нас също е някаква форма на проблем. Защитихме я, гласува се в съвета и тогава дойдоха една група кръшмари от така сдружение на кръшмарите в София. И казаха, момчета, какъв е проблема, дайте да се разберем. И казахме, бе, няма как да се разберем, това ни се струва ненормално. Какво значи дайте да се разберем? Еми, това означава покана за корупция, това означава. Това, което стане, че кръшмарите ожаваха наредбата и Столична община не се яви съда. Да. И мотива на съда да отмени тази наредба беше Столична община не се яви, което за мен е показател. Всъщност те са тук и пият бира, за да не дават пари по кръчмите. Да. Ами да си пият в тях. Да. Кой ги спира? Така викам да си кой ги спира? Да. Но, добре, нормално ли сега тук ще минат майки с деца? Ето там има колички, да. Има малки деца. Ще минат тук, ще видят, че е някаква разпасана такава работа. Не е нормално да се пие. Да, пият някакви бутилки по 2 литра. Напиват се, това не е пиене. Да, и отвъчва да пият горе-долу е сета, въпроса, че... Да, има количество турбички от магазина. Ети момичета там бяха също. Да пият по една бира, те се напиват. Да, не, не е нормално, никъде по света не се пият така разпасано. Една статистика, алкохолизма в България за страшащи размери започва да пият от 15-16 около училища и в паркове. Да, факт. Тоест, нали, не е безобидно. Ма не, изобщо не е безобидно. Тук надолу са 33-то, по-надолу са 6-то и 7-то. Тук имате 3 училища. И като питате тия всички тук дечурлига, уния двамата там, къде се сбирате, те са на двамата още са на 30 години. Това, което може да се направи, да се забрани тази работа, има си общинска полиция, ние плащаме 2 пъти за нея. Всички вие и аз като софиянци плащаме веднъж данъците си за МВР, веднъж за Софийска полиция. Това се плаща 2 пъти. Тук да се пратят и любезно, внимателно, без да ги тормозат. Не, не, то няма. Добър ден, добре, лична карта. На колко сте години, откъде го купихте това нещо? Защото по принцип, както ви е добре известно, продажбата на тютюн и на алкохол на малолетни е забранена. Е, това момченце там беше на 17 години, той си го каза. Всички са си понакупили, да. Искаш да кажеш, че и в момента има някакъв механизъм да се санкционира без наредба. Да, въпрос на желание от държавата. На 17-те години то пич трябва да се пита сега веднага откъде го е купил това нещо, да се отиде да се направи акт от него на наказателно постановление и да се глобят.
тук обикновено се местят пейки, правят се каренца, след това идват буклуци на другия ден. Да, това ще го намерите всичко, тук ще остане така, както си е. Да, не после някой чисти и така нататък. То чисти общината, как чисти, как не чисти, как да е. Едва е първи човек с кафе, може би трябва да се снима. Но това е проблем на държавата и изобщо на обществото, как искаш да имаш хора, които ги грижат. Опитваш ли се в този общински съвет да правиш нещо? Да, разбира се, сега пак се гони тази наредба. И аз пак си гона тази работа, защото тя е, за мен е обществено защитима. Но ще го видим. Ще го видим съвсем скоро. Сега трябва да се обсъжда тази наредба, пак ще го предложа това, пак си го гона. Който иска си пие, като си на годините, си пие в тях и да не се размаза тук по пейките. Не създава климат обществен в града. Това видиш ли сте? Еми, да? Не, чакаме още, чакаме. Абе, не ми се пие по парковете, че съм против това. Против това си? Що? Против пиенето по парковете. Що? Защото е мърлива работа, братле, пи си по кръчмите. На колко си години? На 25. Добре, ти може да си го позволиш, ама по принцип даваш лош пример, съвсем колкото и смешно ти звучи. Добре, мога да дам лош пример, съвремето е хубаво. Ей, виж ги там, ето там е на 17 си лочи. И това си не е работа, има си родители. 100 кубири, пичове. Добре, виж колко кубири. Тренираме всеки ден. 6 бири, ние сме 4 човека. 8, 9, 10. Всеки ден тренираме. 4 човека, 3 бири, какво са? Деца.